Почнахме да фърляме за GT-та, а между GT-та излиза и по някоя такъв хубав група, който съм сигурен, че ще се хареса на туристите в хотела. Какво да правим? Радват се хората. Риба ние нямаме бутани. Абе, постоянно кълват на чикче, гол след гол. Читита, макрели, квилине, риби, няма такъв тип. Айде обратно. И освен нормалните GT-та, има тук в този район и такива Black Spot, така им казват Black Spot, защото имат едни точки такива. А за разлика от другите GT-та, тия да ви кажа се прибират за консумация, защото в хотела има 150 гладни българи, дето на назе чакат. Защото иначе, ако чакаме само на Читко Спишли, то е с такова лой тунаки тук. Ще се направи на Христос, бе, сенари, ще да храни 150. Няма барабана, с няколко. Пак ли се гърбаме? Да, бе. Горил го! Те малко. О! Макре! Стинкинг макре! Чакай сега. Дърши! Касапница ли? Касапница ли? Ти напираш от фотография. Иване Стомало Гаргана жена по тялото, без да се види колко дълъг. А GT-то където е бил, не го е снимал, е така легнал. А ти що си прегракнал още втори ден? Аз вече си връщам силите и сега ще ме слушат отново.
такова не заливува, бе. Как така ви се пътна, бе, малкия? Как така, бе? Бе. Бле, те от мен са насложат. Ние от мен сме намилене, бе. Бле, бе, бле. Имаме удар. Там имаме. Айсто. Най-накрая една малко по-читава риба да ни дойде тук, че съвсем беше паднал бойният дух. В групата. И е настрани закачено. Да видим какво става. Оверсайз. Я бим из... Зор! Диди! Зава песно, зава... Браво! Касту! Да, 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 да! Викчер! Айде, време е първото GT за мадагаскарския трип да се върне обратно. Ето, айде. Окей. Ма японско китайче. Китайско произведено в Япония. Обратно. Това е такъв, че не чакате половин час да е.
Да, в даба. Тазара. Аз мал макрай. Папане. Ето това е скумрията испанска. А? Just a picture. Смол макрай. Испанска скумрия. Не, той дава газ. Явно за какво дава тази газ? Нещо да не се завре под кораба. Тича, това е изнасилване, какво правим, бе, човек? Жари, канадеца, как е канадеца да го снимам? Само че той е малко по-голямо нашето тегло. И ако перниш с тази кифла една и такава скумрия, и си свършил момче. Го, много е! Го! Панга директ! Мора, панга директ! Директ! Браво, Жоро! Това разбрах си позна. Мари! Такива риби поне не сме умови. Само да ходим да пускаме на 200 метра. Джиджи, какво става, бе, Джиджи? Малко те напъват според мен. Не мога ли? Да, от тук е напъват. Арабин, да сме дедов гафтана. Вече майче ти малко, бе. Да, бе, погете. Плето фон, плето на бокът. Джики, плето на бокът. Джик, не отдолу на дъното да пускат. Джити. Какво ви деха? Това е на работа. А? Това е на работа. Това е
Дай. Окей. На унърче. А? На унърче. Не, на кого ги лови? На унърче. А? На унърче лови наше. Давай. 120 грама. Само такива табелки слагаме. Е, как бе? Няма как да е чета тук. Е, без жигинг мастър. Димен, как? Как е да изпомогам? Насам и аз, я тя писала вина. Давай. Yes. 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 Whoa, whoa, whoa. Yes. Hey. Yes. Hey. Yes. Hey. Yes. Hey. Yes. Направо някаква невероятна схема тук. GT-та. Прикрито на GIC. Тук си мази лок, панам, не унфат си лок, да си да вдихам. Rexo pa prega, re pa prega, ni let's mande. Aga a mi mira la, ne i i. No chico, no chico, no sucio. Tipo. Po do direto pa pa luda, tipo, na, se tu sabe qual é o passagem, mano. Блекспо. Направо невероятна работа. Взеха да излизат испански скумри, джитита. И освен нормалните GT-та има тук втора и такива Black Spot, така им казват Black Spot, защото имат едни точки такива. А и за разлика от другите GT-та, тия да ви кажа се прибират за консумация, защото в хотела има 150 гладни българи, дето на назе чакат. Защото иначе, ако чакаме само на Чичко спиш ли, то е с такова лой тунахито тук. Се направи на Христос, бе, се нариваше на край 150 гладни българи. С няколко. Thank you. Yes! Yes! Никак го изхак. У нас то... Ти знати? Верно? Black spot. Black spot. Браво, Вася! Вася! Плето да бъде! Чувствам, шефно. Какво се е? Еми, трябва да ви кажа, че си става такова шоу, каквото само дъртия мрънкач продължава да седи, да нарежда, да и да мрънкя и да прънкя. За всеко нещо, сеещи крила, бе. Те го след горивите пак. Това тия криви ливи ли са, това било, нова било. Абе, Господ гледа, бе. Риби са. Не мога се ловят само по 100 кила. По 100 кила риби не мога да се лъка. И виждам финала. И искам да се запуша накрая с нещо голямо. Внимай, че запушването е малко така двузначно. Да. Файдам на филя. Тук и на вилица чупа. Слоле. Мене кои ловят повече. Явно... Явно е до джик, не е до... Кой е производител?
на този риболовен трип в Мадагаскар се оказа, че е много по-добър резултат да риболова на джиг в сравнение с повърхностните примамки, поперите, слайдерите и така нататък. Плюс това мога да кажа, че местата, на които се лови, са доста по-плитки, а джиговите, които се използват, са доста по-малки. Най-успешни бяха тези с тегло около 100 грама, а по-тежките не даваха така добър резултат. Такъмите, колкото бяха по-лайт, по-леки, толкова повече кълванете се получавах. Разбира се, имаше и моменти, в които се губеха риби, но удоволствието от този геймфиш да ти кълват риби по 3, 4, 5, 10, 12 кг, нон-стоп е наистина голям. Имаше разнообразни видове риби, както малки групери, така и GT-та. Не особено големи, но такива по 5, 6 до 10 кг имаше бая. Ево, пакте. Деня си вървеше, а ние сменяхме място след място и на повечето от тях ловяхме най-разнообразни риби, между които имаше и доста кингфишове, които, разбира се, имат няколко имена различни, някои им казват испанска скумрия. Лахо ли е спениш, макарел? Ачи. Цилек и бело. Това е кингфиш. Кингфиш. Айде са хова маха изкара това кълвина. Питай като капитана, бе. Yes. Мадагаскар е мястото, на което направихме страхотен риболов, особено пък в този ден. Красота и силни борбени риби. Все пак на попинг от време на време се излиташе по някоя риба и то никак не е лошо. Васко имаше шанса да нацели едно наистина много яко джити. Вижте как се случи всичко. Айде.
Друг. Това е специални поздрави за Миленчо. Горилко! Просто кочо. Айде, Вася, дай го вземи снимка, къде ти направя. Аби. Форма на фарти, куто манде. Оу! Макрел! Биг кинг макрел! Трябва да и лера ти. Оп, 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 ес, ес, ес! Мара пута! Мара пута! Не, рибата да решил. Бати го скачи в тази риба, брат. Йоги, пускай си рибата. Така, касапница ли е, старчи? Старчи! Касапница ли е? Айди, иди на пардок. Дай са малко. Е, това беше. Пускаме ли? Айде. Браво, Джиджи! Браво! Що на другите не има? Не има, бро. Сега съм лека парен. А и тая камера мисля, че е заснела пак как го изнасилиха Чичко. Което е на мене ми носи така друг тип емоция, която не може всеки да разбере на този свят. Еми пак си стана касапница, това е положението. Само че топът с джитите. А и някакви други странни риби дойдоха и е така. Отровното трио не може им се отрече, че вземаха някоя точка днес. Ей, некъде. Може би съзнание. Некъде. Само че отровното трио един, третия малко се лута между двата свята. Аз и мисля, има още 6 месеца сам. Човек, после 6 месеца съм контрол. Да, няма ред. Отровното трио, видели как и триото това. Тунът се завъртя, ама не мога да ги стигнем, много са бързи, иначе са големи риби, тия по 2-3-4 кила, като гледам. Да видим дали ще пернеме някой. Гледай го за какво става въпрос. А, кой? Каски! Днеска деня лека по лека приключва, прибираме се вече към базата и искам да кажа, че днеска се получи риболов, който няма нищо общо с черешния. Днеска екшена си беше доста сериозен. Оказва се, че има доста диви банки, пълни с риба и то са джитита. Закараха ни домакините на няколко такива банки с дълбочина 15-17 метра на може би 50-60 км от хотела разстояние. Места, на които имаше изключително много джитита, много байтфиш, имаше и
Кинг Макарел или Кралска скумрия, както казват, или Испанска скумрия. Има някакви разновидности. Фанахме няколко риби, които не сме фащали до сега, което за мен си е доста ценно. Вау! Уохо! Браво, бе! Е, това е биг гейм. Макрел. Адка. Освен това, се получи доста интересно от гледна точка на това, че първоначално започнахме да ловиме на попинг по класическия начин, после изведнъж се оказа, че има джитита, но не искат да взимат големи примамки, повърхностни примамки и тогава на джик просто не даваш и да фърлиш. И малко след това наистина се врезахме на няколко пъти в пасажи с големи джитита. Хубави, големи, големи, нямаше ли нам 12-13 кила, но все пак са доста сериозни бойци, така че хванахме доста добре риба и останахме доста доволни, да видим какво ни предстои.